Здравейте, аз съм Мира, това е Код 74 и добре дошли в ден 34 в това как един студент в актьорско майсторство работи в семейен бизнес. Тази седмица идва нашата нова колекция. Имам да поразгледам няколко неща. Поработя малко на компютър днес. Също така искам да кажа, успешно се върнах от гората, не ме взеха нестинарките, не ме взеха и елементите, нищо, че се загубихме, се намерихме, беше чудесно, беше прекрасно, беше всичко, от което аз имах нужда. Не забравяйте, че ние рециклираме. Наскоро си говорихме за разликите между лаковете и между маслата. Исках да ви кажа, че една от разликите, нали, е, че лаковете са прозрачни, но въпреки че са прозрачни, с тях имаме и цветни добавки, в зависимост колко искате да промените цвета на вашия паркет. Също така нещо, което може би не съм споменала, както лепилата, така и лаковете, те могат да бъдат еднокомпонентни и двукомпонентни. Това е втория компонент към 30-10 и 30-30. Но да знаете, че има и тази опция да са еднокомпонентни и двукомпонентни и вече тук зависи от това как предпочитате вие да работите. И това беше всичко за нашия работен ден днес. Една идея по-бавно, една идея по-лежерно, но така е понеделнишки. И се надявам да се видим отново утре за следващия ден от нашата прекрасна поредица.